Така, това е Яни, захранващия блок, който направих. С това бутонче увеличаваме плавно, с другото намаляваме плавно. Аз го правя някъде на около 5 волта. 4-5 волта. И отдолу показва каква консумация има. Нагласил съм кутийка, захранването е от лунички, като само стабилизаторчето и панелчето отпред, което се вижда, съм ги сложил аз допълнително. Преработил съм луничковото така да работи, че да може да работи без товар, без лунички. И стартираме сега. Ето, нагласил съм си всичко тук. Стартираме, направил съм си G-кодовете, пускаме и то почва да чегърта машинката. С захранването, автономното, което съм направил. Изобщо нямам идея какво съм правил, защото аз много съм правил такива за проби. Ще излезе накрая какво точно сме мъчили. Това беше някаква зебра, да. Сетих се, някаква зебра. Тимани другата ми ще я нарисува. Ето ги захранванията. Отзад сложил съм на интегралните схеми по една пластинка, за да може да не загряват. Консумацията на ток ми е около 70 мА. Т.е. около 700 мА. Значи няма 1 ампер. Това е за двата мотора, за абсолютно всичко. И така, зебрата ще си я нарисува. Няма да я карам до края.